Здравейте, приятелчета! Днес реших да направя едно спонтанно видео за това как подхранвам кваса си преди отпуск. В случая подхраних в съотношение 1:4 към 70% вода. Тоест една част стартер, 4 части брашно и 70% вода спрямо брашното. Оставих кваса за около час и половина на стайна температура 22-23 градуса, след което прибрах в хладилника, където температурата беше около 5-6 градуса Целзий. След като се върнах от отпуск, подхраних квас в съотношение 1:1 и го оставих на топличко около 26 градуса. След това подхранване подхраних отново 1:4 и го оставих на стайна температура, при което стайната температура в момента е около 17-18 градуса. И ето как изглежда този квас след около 20 часа при 18 градуса. Стигнал е пик и в момента дори започва леко да спада, което означава, че ще го подхраня още веднъж в съотношение 1:4 и ще го оставя при тази температура от 18 градуса. За подхранването на кваса използвам брашно на Капуто, а именно Капуто Новола Супер. При подхранване с по-качествени брашна, квасът задържа по-дълго време пик, а също така и по-трудно се вкисва, така да се каже. Тоест, остава работоспособен за по-дълго време, дори да не го подхранваме толкова често. Това се дължи на факта, че качествените и силните брашна обикновено съдържат по-малко ензими, т.е. те имат по-ниска ензимна активност. А както вече знаете от предишни мои видеа, ензимите разграждат въглехидратите и протеините в брашното и по този начин освобождават хранителни вещества, които се използват от лактобацилите и от дрождите в кваса, за да се хранят и размножават. Силните брашна имат по-малко ензими, което означава по-бавно разграждане и освобождаване на тези хранителни вещества, което пък от своя страна означава подаване на по-малки количества храна за по-дълго време на бактериите на кваса. Ето защо подхранен по подходящия начин с качествени брашна и в правилното съотношение, квасът може да издържи от 2 до 3 седмици в хладилника без никакъв проблем. И след като се върнем от отпуск, са достатъчни 2 подхранвания и квасът отново ще е работоспособен и ще можем отново да изпечем вкусен и качествен хляб. В това видео може да видите няколко начина, по които аз самия подхранвам и поддържам моя квас. За да не пропускате бъдещи интересни видеа, не забравяйте да се абонирате за канала, а също така последвайте и страницата на Facebook, в която ще намерите още интересни неща и линк към която ще намерите отдолу в описанието към видеото. Освен това, споделете това видео с приятели и познати, които тепърва навлизат в приключението наречено квас и може би си задават и въпроса, който разгледах днес. Пожелавам ви много здраве и успехи. Чао и до следващия път!